Развитието на индустриалната зона около Стара Загора и възможностите за развитие на летище Стара Загора ще бъдат тема на 19-та дискусия от националната кампания на вестник Стандарт и Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България, да, на българската икономика. Тя ще се проведе на 4 юли вторник в Общинската зала Петко Рачев Славейков с начален час 11. Участие в дискусията е потвърдил министърът на регионалното развитие Николай Нанков. Поканени са още министърът на икономиката Емил Караниколов, министърът на образованието и науката Красимир Вълчев и министърът на транспорта Ивайло Московски, както и председателят на Комисия по бюджет и финанси Менда Стоянова, представители на държавни изпълнителни агенции, кметове от област Стара Загора. Стара Загора се нуждае от модерна пътна инфраструктура, която да свързва индустриалния квартал на града и летището с магистралата. Липсата на квалифицирана работна сила се посочва като проблем номер едно от бизнеса в България. За дискусията на тема «Да» на българската икономика, инвестиционна дестинация Стара Загора, са поканени собственици и изпълнителни директори на компании, банки, председатели на работодателски, браншови и синдикални организации, заместник-министри, председатели на изпълнителни агенции, на законодателна и местни власти. Дебатът ще включва още Стара Загора, възможности за инвестиции, регионален икономически растеж, привличане на чужди инвеститори, пътна инфраструктура, възможности за разширяване и модернизиране на пътищата, които свързват индустриалния квартал с магистрала Тракия. Летище Стара Загора, възможности за превръщането му в нова индустриална зона, плюсове и минуси. Държавни политики за развитие на регионална икономика, държавни политики за регионална заетост, кадрите – проблем номер едно за бизнеса. Целта на организаторите е в пряк диалог между представители на изпълнителна, местна, законодателна власт и бизнес от областта да оформят идеи от полза за града при постигането на главния приоритет – икономически растеж и заетост на хората в региона.